Ето едно уникално опътване за клек. Стъпка първа. Перфектния разкрач. Клекни и тествай. Намери позицията, която ти позволява най-голям обхват на движение. Формата на таза и тазобедрените ти стави е уникална за теб. Бедрото ти трябва да се движи свободно нагоре и да се чувстваш пълен баланс. Ако не се получава, опитай да повдигнеш петите върху дискове или вземи обувки за вдигане на тежести. Сега се мушни под лоста. С тясна разкрачка и го постави точно върху трапеца. Дръж ръцете си възможно най-близо до раменете, стегни гърба и дръпни лоста надолу към трапеца, за да създадеш напрежение. Плъзни коленете напред, позиционирай таза под лоста и се изправи стабилно. Отстъпи назад с две премерени крачки. 1, 2. Нагласи таза в неутрална позиция. Леко завий ходилата в пода, сякаш са винтове, за да стабилизираш тазобедрените стави. Вдишай дълбоко и стегни корема, сякаш очакваш удар. Избутай таза съвсем леко назад и потъни право надолу между краката си. Дълбочината е индивидуална, но се стреми да слезнеш поне до паралела. Дръж лоста точно над средата на ходилата, като разпределяш тежестта поравно между петите и пръстите. Коленете трябва да сочат в същата посока като пръстите на краката. Тръгни нагоре с мисълта да държиш коленете напред, а таза точно под тежестта. Тазът и лостът трябва да се издигнат едновременно и с еднаква скорост.